Ние от фирма Богомил Строй ЕОД сме специализирани във всякакъв вид покривни ремонти. Използваме само качествени материали и предлагаме дългогодишна гаранция на извършените от нас услуги и обслужваме нашите клиенти по всяко време. Нашият екип е съставен от опитни професионалисти, които постоянно се стремят към усъвършенстване на своите умения. Услугите, които предлагаме, са основен ремонт на покриви, откриване и отстраняване на течове, хидроизолация, монтаж на улоци и водосточни тръби и покривните некеджийски услуги. Предлагаме безплатен оглед и консултация на територията на цялата страна. Окончателна оферта се получава след оглед на обекта от наш служител. Според обема на работа и срока на изпълнение се формира крайната цена за всяка една услуга. Гарантираме пълна коректност, конкурентни цени, съобразени с финансовите възможности на клиента. Получавате качество и коректност. За нас най-голямото признание са доволните клиенти, които можете да видите в сайта ни bobbystroj.com. Не се колебайте, а се обадете на 0895858876.